It is the summer of 1995. 6 years ago I left this country and went to Israel. Bulgaria's landscape is most beautiful and its people are good-hearted. Racism and fanatic behavior are not in their nature. My family was among the Bulgarian Jews who survived World War II. Нито пари имаме. Багаж остане тук, защо така направи се умира. О, Боже от сила, защо пуска? Of all the places then, why did such a frightening thing occur here? An attempt to wipe out the culture of the Muslim minority resulted in a mass transfer of close to 500,000 people. As a child, I couldn't grasp how humiliating was life under a communist government. How meaningless were the words freedom or civil rights. All information was censored. There was only one opinion, the party's official opinion. In the beginning of 1985, rumors were spread about actions taken by the government in order to change all the names of the Bulgarian Turks. I've heard of several killings and use of violence and brutal force, even about villages under an army siege. I didn't believe all those stories at the time. Since I was quite young then, I hoped those rumors were false, that such things cannot take place in this country where I live. The media reported of thousands of Muslims who requested to change their Turkish names into Bulgarian ones. Това беше гробището, както виждате, което гробище е от 100 години насам съществува. И след 1985 година това гробище беше изкоренено. Извадиха всички камъни, надгробни камъни плочи и ликвидираха, понеже искаха да се докаже българския корен на това турско население. И както виждате тук, всички тези надгробни камъни и плочи са натрупани на едно място. Някои бяха изхвърлени край един гьол тук по надолнище. А под нас тук са, между другото, има гробове, които, за съжаление, нямат паметни камъни, паметни плочи. In March 1985, the chairman of the Bulgarian parliament, Stanko Todorov, announced that the process of renaming all citizens who had Arabic Muslim names was complete. Although the request was spontaneous, it was done quickly and calmly. До Туркянчушме насам от селата 100 на 90 отида същия ден да питат на съвета на партията, защо виха преди една седмица казахте на нас, лично виха, няма да ги сменим за турците името, сега какво стана вика положението виха. Там сме тръгнах и не можахме да ги пристигнем в Мугляна, дето Туркянчушме, срещнахме с войници и обетери, не знам какво има срещу нас и дошъл, че като сме тръгнали ние война срещу в България. И почна да го стрелят направо. От начало беше пластичен мир ми беше, куршум беше, и след това, като свърши от първия роки, втората я беше 100 на 100 в куршум беше. Има двама на моя брат, на жена и на моя войче на място се убиха. Влизнах куршум от, сега не мога да помня, или в лявата страна в тук, или дясната страна, и цялото главата беше пукани. Отидаме в погребението с войници, с офицери заедно, обикали в гробищата, така всяка страна.
и погробихме на бойча ми и брат ми жена, другия ден ги взимаха на мен от Бенковски. Дойдоха двама старшини, един старши лейтенант, беше капитан ли беше. Хайде, момче, вика, малка изправка, вика, в Бенковски, вика, пак ще се върнеш, вика. Аз съм стоил горе-долу към 15 месеца и 20 дена в остров Белене. И много тежко ден преминаха. Ако съм казал от Бенковски да кажем детето смачкано от краката на хората, тогава няма да изпратиш на мен в остров Белене, защото съм аз истина съм те казал, затова изпрати в остров Белене. Насилие имаше, когато имаше необходимост от намеса на репресивния орган. А иначе в цялата страна смяната на имената беше възложена на административния орган, на общинските съвети. И ако се говори за мащабно насилие, за мащабни сблъсъци, това е просто не отговаря на истината. In the summer of 1985, I took a long trip hitchhiking. In bus stations, restaurants, and other public places in the country, I noticed signs stating, "The use of foreign language is forbidden." Of course, the sign was intended for Turkish-speaking people. I didn't know whether I should laugh or be afraid. Apart from the renaming process, the government prohibited conducting religious ceremonies, dressing according to Turkish tradition, or the use of the Turkish language. I found out that dozens of people were killed. Nobody exactly knew how or what had happened. According to the official records, the Muslims in Bulgaria decided to restore their Bulgarian identity, which they lost during the Turkish occupation of Bulgaria. Май. 23 май излязам, ние събрал съм в селото. 1203 1000 души имаше. Почна да движим. Ходим в съвета тук в центъра. Викам, не искам имената. Не искам майчески език. Почна да стрелят. Един падна край мене. Фанете ва. Не мъчим да фанам, не. Още 2-3 крачка. Напред още един пада. Стрелят право кът куче. Кът куче стрелят. Аз викам, другаре, защо убият нашите деца? Нашите младежи. Ние не искам за борба, ние искам имената. Майчески езика. Ние за други не искаме. Защо убиете нашите децата? Падна, един убил тук право, един влиза тук куршума, излиза тук. Насилието
в много случаи е преувеличено до толкова, доколкото се търси едностранчиво тълкуване на един процес. Винаги сме твърдяли, че медала има две страни, монетата има две страни. В 1989 година почна стачката от Престоя, Климент, Наум, така че стигна до Кавлиново. Хубаво обаче, докато стигнаха в Кавлиново, всички военни, жандармите, всички се наредиха с танковите тук. Горе до резервуара и тук, с палките. И не ги пуснаха стачкуващите надолу. И те почнаха, които стачкуват с камъни, нали, с дърва, с мотики. И те почнаха с палките да бият и с танковите да смажат хората, стачкуващите. И захванаха един човек от Наум, Кадир се казва, вързаха го на дървото там и го биха там. След това почнаха стачкуващите да бягат и двама-трима човека влезнаха в моя двор. И бащата на тези момичета, и той беше заедно с тях. В същото време аз бях бременна и погледнах от прозореца, видях човека, казаха, нали, умира. И дръпнаха до дървото, до оградата ми, слезнах долу, донесах вода с шише, като влезнах да му дам шишето с водата, двама войника влезнаха в моя двор, почнаха да удрят на мене, макар че бях бременна. Взимаха шишето от ръката ми и го изхвърлиха. И аз побягнах вътре, след той, като слезнах долу, всички хора бяха се събрали в моя двор, човека е починал. Цяла вечер беше у нас, пък на следващия ден вече от военните дойдоха да го вземат за аутопсията, пък ние трите сестри направихме тъй, че да не го даваме. Как? Не да знам как беше, не мога да се спомня точно. Излязахме ние с трите сестри при линейката. Казвам, че го върнахме, тъй 3 пъти го върнахме. Те го изкараха до линейката, ние го върнахме. Обаче един от техните ми каза, ако ви е жал толкова, нали, за баща ви, дайте документите, ние ще го правим. Обаче имал още един в линейката, дето свободи не знам къде. И после един хеликоптер. Казаха, че имала и войски вънка. И тъй на сила ми го взеха. И чак вечера след 5 часа го донесоха. В смъртняк му пише инфаркт, руптура на миокарда. Инфаркт. Вырубаха! Заповядайте! Заповядайте! Развивайся.
İki kuruş ver. Kocaman mı? Sally's boy was killed in May 1989. A wedding took place that day in his village. Military officers thought that this gathering is another demonstration and opened fire on the crowd. 3 young men were killed and 20 others were wounded. Sally has a small shop in which he makes various leather goods. The interview took place on Sunday, a holiday. A couple of neighbors came to visit him. Bu günden beri siz motor yapıp getirdiniz. Çak, çoğu günden beri motor dün biliyorsun, pinikliğe de gittim, baldız kaması. Onu sen, ondan yürüdün mü? Yürü. Nasıl? Yürü böyle. Ne sonra ne oldu? I sat with them in his house, not understanding a word they say. They spoke Turkish, of course. Somehow I didn't feel a stranger, an outsider. On the contrary, there was a feeling of closeness. There was never hate between the Bulgarians and the Turkish people. They sat together in restaurants, drinking the same drinks, working in the same land, and even driving the same old cars. Suddenly, something came in between them. Something that made them start shooting one another, hating each other. Я как все пазара видишь, пазар толк с коловоги. Полям бешен вот. Я когда на что-то почувствовать. Ну, едем под гребня вот земята, отлично, да? История горе, эти века прихора полетела. Значит, чуть падают у нас. Где-то причина тримам луче. Это случайно работа, это есть ниско. И на то, что еще пак сюда не надо помочь. Всякие не видят. Он на то, что не пошел. The Communist Party knew how to organize demonstrations. Workers who did not participate were fired, students expelled from universities. A couple of days after thousands of people reached the Turkish border, the Bulgarian government, led by Todor Zhivkov, pleaded the Muslim population in Bulgaria not to leave the country. They declared that the reason for this sudden departure was a result of anti-Bulgarian propaganda led by the Turkish government. This demonstration in front of the Turkish embassy in Sofia supported the government statement. I look at all these people's faces. Do they really support the communist rule that has oppressed them for so many years? Most of them are young, students. What would bring them to call out such meaningless cries? Той време взимам там, трима седи. Христата палата, червени варат, с шмайзера, с оръжието. При вратата Марков. Аз не познавам Марков, това първия път видям. Фанет и каза долу, мазата. Фанал мене един е тук, шмайзера, двама тук. 20 стъпала долу. Мазата. Не тясничко място им е толкова. Толкова си намивки имате. Не пита нищо. Един младец, Митко, се каза. Митко дава и каза, колкото може. Би палката. Той стана. Тялото му стана черно. Черно като палто.
палката разпилял батерията. Събрали, като почна да бият шизмите. С обвивките. Разсипал. Ладил с пистолета. Да убием ли? Убийте, казах. Аз без той да не теглим повече. Убийте. Би, почна да обращам кръв. Има. Мивката. Панам. Марков там. Къщета и гледа. Ама аз не виждам там. Той видя кръв. Повръщам. Стига кайвец. Излиза Марков. Сред нас. Вземи паспорта, каза. Утре вечер заминавай. Тази вечер 4-5 часа пуснам. Утре вечер да го няма. Аз не искам. Искаш ли още? Интелигентен съм. In the end of July 1989, I crossed the country from border to border on my way home for a short leave from the army. Along the way, I've seen long convoys of trucks and cars moving towards the southern border of Bulgaria. Thousands of people, whole families, slept on the side of the road. The transfer was in course. I can't imagine why such an absurd thing has happened. Is it even possible to look for logic in the reality of a totalitarian government? Maybe the communists felt threatened by a minority with a different culture and religion. There were rumors that the leaders of the Bulgarian Turks were about to ask for an autonomy in Bulgarian territory. Maybe the government decided to use the Bulgarian Turks issue in order to divert the public mind from Bulgaria's other internal problems. Today, there are still no publications of any documents who refer to the process of decision-makings at that time. In 1991, a trial was opened in order to investigate the reasons for starting the process of renaming. The trial is being continued. No guilty people found. No verdicts. Now I'm not sure that the truth will ever come out. With this film, I thought I should ask forgiveness, that my people were silent, that we accepted everything as it is and maybe even supported it. Eventually, I decided that there is nothing I've done wrong that needs forgiving. Today, Bulgaria is in a very difficult state. Its economy is ruined, and the violence and corruption are a matter of routine. The people who really should ask for forgiveness are still ruling Bulgaria and are certainly not going to do so. It's just not in their nature. София е добра. Навремето добра. Да направим молба, нищо не стане. Министерство направи на молба. И така остане. Дори моите колеги турци, които са сега в парламента, един от тях е заместник-председател на Народното събрание. Част от парламентарната група на Движението за права и свободи, в годините между 84-та и 89-та бяха рицари на възродителния процес. Никого не можеш да съдиш. Нямаше доказателство. Хората се страхуват да направят нещо добро.